Мария е динамична млада жена с диплома по бизнес администрация. Мечтата й е да стане предприемач, съчетавайки работата със страстта си. Обича да чете книги и статии за успешни бизнеси. Възприела е стриктният стил на бизнес професионалистите. Изключително организирана е и се стреми да поддържа всичко в ред, за да работи ефективно. Никола е креативен младеж, който обича изкуството, социалната и творческа работа. Той не е учил в университет. След като завършва училище, той работи с различни социални и екологични организации и се е научил да се адаптира към промените. Преди да гледаме видеото заедно, нека ви разкажа няколко неща за историята, за да ви е полезно да следвате. В нашата история местната община предоставя пространство, което да се използва за нещо специално социално предприятие. В това пространство има малко кафене и място, където хората могат да се срещат и да правят различни неща заедно. Мария и Никола поемат инициативата. Те отговарят за управлението на кафенето и организирането на дейностите. По пътя си те се сблъскват с някои предизвикателства, но благодарение на тях научават как да решават проблеми, да вземат решения и да работят в екип. Точно както истинските предприемачи. Това видео не е само за Мария и Никола. То е и за вас, за това как всички можем да се научим да мислим по творчески и практичен начин и как можем да променим нещо в нашата общност. Нека да гледаме историята и да видим какви идеи ни хрумват. Мария и Никола седят заедно в кафенето и обсъждат колко е важно разпознаването на индивидуалните силни страни на всеки човек. Мария започва с обяснението, че това включва разбирането в какво всеки човек е добър и как учи най-добре. Знаеш ли, Никола, признаването на силните ни страни е толкова важно, не само за нас самите, но и за работата ни с другите. Когато разберем в какво сме добри и как учим най-добре, можем да използваме силните си страни и да се подкрепяме. Знаеш ли, никога не съм се замислил за това. Предполагам, че просто следвам онова, което чувствам за естествено. Но това, което казваш, има смисъл. Някои хора харесват структурата, други предпочитат гъвкавостта. Нека обърнем внимание на различните подходи за работа и така бихме могли да направим работата в екип по-приятна. Винаги съм била много организирана и обичам да планирам нещата в детайли. Това ми помага да чувствам, че държа нещата под контрол и гарантира, че всичко върви гладко. Това е страхотно. Аз съм по-скоро творчески настроен. Обичам да измислям идеи и да търся решения. Допълваме се. И двамата признават, че различните им силни страни се допълват взаимно. Никола обяснява, че се учи най-добре чрез практически дейности, докато Мария предпочита писмени инструкции. Обичам да чета нещата стъпка по стъпка и да правя списъци. Това ми помага да обработвам информацията по организиран начин. А аз уча най-добре, когато действам. Трябва да изпробвам нещата, за да ги разбера наистина. Те решават да балансират срещите си и да запишат решението с ясен дневен ред от Мария и творчески почивки, ръководени от Никола. Взимат маркер и започват да записват плана си на малка бяла дъска. Мария и Никола са на работа и наблюдават как служителите изпълняват задачите си. Те забелязват, че докато някои служители са съсредоточени и ангажирани, други изглеждат колебливи или неуверени. Вместо да предположат каква е причината, те решават да подходят търпеливо и да наблюдават внимателно.
Може би се чувстват претоварени. Трябва да ги попитаме как им харесва да учат най-добре. Добра идея. Всеки има различен стил на учене, също като нас. Никола предлага да се въведат кръгове за обучение, ръководени от колеги, в които служителите могат да се обучават взаимно на нови умения въз основа на силните си страни. Мария се съгласява и предлага да се интегрират дигитални технологии, за да се направи обучението по-интерактивно. Те раздават таблети с подробни ръководства за използването им. В тях включват и функции за преобразуване на реч в текст, за да помогнат на служителите, които трудно могат да четат или пишат. Тези таблети ще позволят на всеки да работи със собствено темпо. Освен това, те улесняват общуването с хората, за които четенето и писането са предизвикателство. Кафенето е домакин на първото си отворено събитие. Мария признава на Никола, че големите тълпи карат да се притеснява. Чувствам се нервна, когато има толкова много хора наоколо. Какво ще стане, ако кажа нещо грешно? Никола я уверява, че това е естествено и че могат да работят заедно върху изграждането на увереност. Всичко е наред, Мария. Да се чувстваш нервна е напълно нормално. Нека правим малки стъпки заедно. Мария си поема дълбоко дъх и кимва. Тя започва да се чувства поспокойна от думите на Никола. Никола предлага да си поставяме малки, постижими цели за преодоляването на безпокойството, като например да се запознаем с нов човек или да участваме в нова дейност. Това звучи поносимо. Ще се опитам да се запозная с някой нов човек. И аз ще се присъединя към вас, за да ви улесня. Преди събитието Никола насърчава Мария да използва положителни утвърждения. Мога да го направя. Подготвила съм се за това и съм способна да го направя. Точно така. Готова си. Мария повтаря утвърждението още веднъж. Застава малко по-високо и изглежда порешителна. След събитието, Мария се чувства горда със себе си. Всъщност ми беше много приятно да говоря с хората. Чувствам се така, сякаш съм постигнала нещо значимо днес. Виждаш ли? Малките стъпки наистина имат значение. Те продължават да размишляват върху събитието, наслаждават се на чая си и се чувстват мотивирани за следващата стъпка.